Здравейте! В днешното видео ще ви покажа една идея за интересен морски маникюр. Реших да пробвам нещо по-различно и по-интересно на морска тема, тъй като така или иначе е лято. Като идеята ми първоначално беше за маникюр с балончета и морски звезди, но в последствие добавих и малко водорасли и мисля, че се получи много симпатично. А и много от вас поискаха да видят видео за този маникюр, затова и сега го качвам и ако ви е интересно искате да видите как го направих, останете с мен. Започвам с лак основа и след което лакирах ногтите в два слоя светло-син лак. Можете да използвате и по-различен нюанс на синьото, но мисля, че по-светъл цвят подхожда добре. Можете между другото да си направите маникюр просто така само с балончета, мисля, че изглежда много симпатично и по-изчистено, ако това ви харесва. След което за самите балончета използвам молив, с който да направя точките в три нюанса: бяло, тъмно-синьо и светло-зелено. Всъщност тук забравих да използвам и от същия лак, който лакирах ногтите в светло-синьо, както направих и на другите ногти, но няма значение. Ефекта на балончета се постига като се направи точка в по-тъмен цвят, след което се сложи отгоре по-малка точка в по-светъл цвят, за да получите максимално реален ефект на балончетата. Сложете вътре в средата на тъмната точка от същия цвят, който е лака ви отдолу. Примерно в моя случай светло-син. Но както виждате, дори да не го направите по този начин, точките пак изглеждат като балончета, изглежда симпатично. Можете да направите по-малко или повече, просто зависи от това на вас как ви харесва. След което за направата на морската звезда използвах лак в тъмно-оранжев нюанс и четка за рисуване. Въобще не е трудно. Аз лично не ме бива много в декорациите по ногтите, затова исках да направя маникюра да бъде много лесен и семпъл, но същевременно да бъде ефектен и нещо по-различно от обичайното. Звездичките се правят много лесно, можете да направите една голяма или малка или няколко разположени на различни места по ногтите. След което просто използвам по-светъл нюанс оранжев лак и правя няколко точки върху звездичката. Това всъщност не е задължително, но накрая реших да сложа една червена перличка в средата, тъй като така или иначе ги имах, защо и да не ги ползвам. И така изглежда маникюра и с звездичките. Можете отново да спрете до тук, ако не искате да слагате водораслите, но аз реших да си поиграя още допълнително и нарисувах водорасли с този тъмно-зелен нюанс лак. Впоследствие малко съжалих и реших, че малко съм претрупала маникюра по този начин, но пък се оказа, че на вас много ви хареса този ефект, така че пак казвам, по желание, ако е прекалено за вас, спрете преди направата на водораслите или дори без звездичките, просто с лак с балончета, пак ще изглежда много интересно и приятно за лятото. Самото рисуване на водораслите е изключително лесно, дори да не сте специалист в декорациите, както и аз не съм. Накрая просто нанасям топ лак, който да придаде блясък на маникюра и да го направи да издържа по-дълго. И това е завършения маникюр. Надявам се видеото да е било полезно и да ви е дало идеи да си направите един по-интересен и по-закачлив маникюр това лято. Или ако отивате на почивка на морето, би било много интересно, ако си направите подобен маникюр на морска тема. И надявам се видеото да ви е харесало. А ако имате още идеи за клипове, оставете ги в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за още нови клипове от мен. Можете да разгледате по желание и онлайн магазина ми, за да намерите продуктите, които използвам в почти всички мои клипове. И не забравяйте да ме намерите и в социалните мрежи. Това е от мен, ще се видим скоро!